Аз не съжах да говоря дълго, но това слънце ме е към лаконизъм ме тласка. Така че ще ви кажа само няколко неща. Две от тях всъщност господин Вълчев вече спомена, но в този брой наистина две неща стават за пръв път. За пръв път, т.е. тази нова графична дреха, в чието скрояване и ушиване имаше специално участие. Участие имаха студентите от Националната художествена академия. Един поглед от следващото поколение назад към едно списание, което беше и продължава да е в някакъв смисъл акумир на техните родители. Също действително за пръв път в историята на Лик, в цялата история, доколкото аз се познавам, списанието посвещава брой на един курорт, на едно място. Аз съм много радостен, че този курорт е Албена. Защото Албена е действително един пример за един курорт, едно място на отдих и забавление, което успява да изгради своята репутация и преди 89-та година и да я запази след 89-та година. Това до голяма степен се дължи на архитектурата. Ръководителя на архитектурния проект е архитект Николай Ненов, който става хит не само в България, действително. И тази архитектура успява в един в свободния свят да запази и в някакъв смисъл дори да развие и защити твоите качества, независимо, че беше направена в света на контрола. Това показва, че, което впрочем ние се занимаваме с тази тема много с писания Лик, че и в това време, както във всяко време, има стойности, които идеологическите и другите конюнктури не могат на които не могат да попречат и да уязват. Албена е една от тези важни архитектурни стойности, които минават през времето, създадени тогава и която се чувства много, много добре и в свободния свят, доколкото нашия е такъв. Освен това, свободния свят пък със своята комерциализация не успя да нанесе вреди върху Албена, както стана с много места по българското Черноморие. Тази комерциализация, даже и този интерес, така да се каже, на хората, свободния интерес в една свободна икономика, даже успя да даде нов тласък и нов живот на курорта. И в този смисъл Албена е голям пример за това как какъв трябва да е духа и начина и модела и на организация и на менажиране на българските курорти. Защото аз искам да ви кажа нещо още архитектурно. Слънчев бряг, например, е създаден от един архитект в първоначалния му вариант, Никола Николов, който е постмодернист в архитектурата. В някакъв смисъл заедно с постмодернизма на Запад, а даже и изпреварващо. И там имаше изключителни архитектурни стойности, ако човек има око за това, има внимание за това. Които обаче цялостното развитие и презастрояване на комплекса после в голяма степен скри и унищожи. Албена стана обратното. И в този смисъл, с този брой, който ние често пъти правим, даваме пример. Пример за това в една сфера, кои са добрите практики, кои са високите образци. И още нещо да кажа, само и свършвам. Това е курорт. В този смисъл погледа се обръща към популярната култура. Към културата на свободното време, на лайфстайла. И аз смятам, че това е ценен обрат и за самото списание. В съвременната култура, в съвременната демократична култура, лайфстайла е много важен тип културна идентичност. Тя не е като половата, не е като националната,
не е като расовата, която ти получаваш по предпоставка. Това е идентичност, която е свързана с твоя собствен свободен избор. Затова лайфстайл културата, способността ние на базата на вкуса си, на идеите си, на желанието да бъдем малки общности, да се създава такава култура, да се разпознава и да се показват и обясняват нейните стойности, според мен е много важно за разбирането на съвременния човек. Така че в това отношение темата отваря пред списание Лик една важна врата. Честит празник! Благодаря ви, доцент Лозанов.